Здравейте, аз съм Шаро Хексик, както виждате днес си играем Golf with Friends. Не съм играл играта доста дълго време. В момента, както виждате, сме 8 човека и ще бъде доста забавничко. Вау, вау, това пич веднага бъгва, найс. Така. Тия като гледам се опитват нещо да вкарат от първия път, вау. Абе, как скачат, бе? What? Оу, този това копче се... Леле, мале, аз мислех, че само... Оу, добре. Значи, само аз фелнах. Забравих, че мога да се скача. От толкова време не съм играл играта. Вече съм... Чакай, защо? А, той спектейтваме го. Добре, аз си викам, нещо стана. Така. Ама той, ако го направи от първи или втория път... Але, мале, аз ще бъда последен. Така. Ами... Това дискалекна и сега трябва да вкарам от първия път. Оу! Да! Мале, тук ги тропирах направо. Ето, повечето вкарах от първия път. То това е лесно! Фак! Ами, добре. Поне не съм последен този път. Той има пичове, които играят много. Не успях! Фейл? Не мога да го науча! Мале, това са трикчета, които... Мале, искам бих си изстрелите! Да се шибам и... кръг къде съм. Не! Ужас, ужас, ужас! Out of time! Това е на време. Damn! 59? Какво? Ако изтече времето, как... What the fuck? Е, аз нямам шанс. Аз нямам... Защо е така? Какъв е тоя пеналти толкова изстрели, леле, мале? Боже, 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 това заболя. Ох, защо скочих, бе? Добре, направих го за два пъти. Аз нямам шанс. Освен тия пичове. Давай, време, изтичай! Изтичай тоя пич! Давай! И тоя другия! Моля ти се! Не, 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 не! Успя! Три, две, едно! Давай! Yes, out of time! Предпоследен съм! Мале, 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 мале! А, фак! Това не знаех, че става. Така. Дувц. Ииии, добре, отрети. Фак. Много тъпо са го направили с това подскачане до някъде. Оу, 69, браво, брат. Той е вкарал от първия път. Леле, мале, те повече са вкарали от първия път. Ау. Е, ще вкара. 4, 3, стой, бави, бави. 3, 2, 1, не, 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 успя. Мале, беше на косъм да изгори. Ау, това ми хареса така. Можеш да вкарам от първия път, дем! Добре, от втория път вкарах. Доста добре. Е, тука няма кой да фелне толкова брутално. Ей, той е пич, яд ви ме. 14 секунди. Мале, колко човека не са го минали това? Като гледам само тоя. Тоя път, не, какво? Бъгна. Направо го е. Е, ама не знаех, че има такова пеналти, мале. Той е брутално направо. Така. Опитах се от първия път, ама нещо не ми се получи. Е, не бе! Не, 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 не! Ох, защо отскочих? Ужас! Това са го направили отвратително. Добре, де! Ще се боря за предпоследната си позиция, понеже нямам шанс за по-напред. Изобщо не знаех, че има пеналти. Така, сега къде беше по-добре? Първата, втората? Я да видим. Оооо! In one! Е, това е. Бомба. Бомба. Те повечето го направиха. Ако не всички, я да видим. Едно е... Не. Да, това е. Еми, само двама човека не го направих от първия път. Пък... Ние другите... Фейлерите... What the fuck? Откъде преминах? Не! Не!
Стой, не ме греби, стой, не ме греби, стой, не ме греби. Бързо, бързо. Ох, фак, помете ме. Времето ми стича! Времето ми стича, бързо! Не мога да се поместя! Теам! Теам! Бързо, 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 бързо! Бързо, не спри, спри да ме риташ! Фак, ще хвана двойно пералти! Не! 123! А, не! Това проклето нещо не спря да ме рита! През цялото време. Ту пенотис. Шада фака, брат. Аз какво да направя? То не спря да ме рита през цялото време. Леле, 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 леле. Ей. Изгубих си предпоследното място. А, това са го включили много гадно така. Мале, тая карта е лесна. Тая карта е лесна. Ама, ако беше на някоя по-трудна, какво ли щеше да стане? О, да имам. Ау, някой там направо го направиха. Добре, добре. Фак. Да, и аз естествено. Тук трикчета прилагам. Ами то вече ми се обезмисли играта до някъде. Вкарах от третия път, добре. Еми е то някъде, ако сгреши, той може ще... Е, има, има, има къде разбърка. Е, тия двамата. Само едно пенолти ви трябва, 30 секунди, така. Ще вкарам ли оттам? Чакай сега. Ето тук ще се пусна. Ще се пусна. Ще се пусна. Ей, дейм. Не успях. Е, добре, да, втори път не е зле. Само два му останаха. 10. 10. 8. Стой. Стой. Е, отскочи му, помогни, иначе ще разпре и може да приключи курса. Бум. И фак. Не! Е! Ти не съм ги... Правя почти никога. Защо? Тук ще мина ли отдолу? Не. Пеналти, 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 трети пеналти! Тук можех да спечеля предпоследното място, ама три пеналтита за бога! Three penalties. Аре, махни де! Какъв ти е проблема? И какво като имам три пеналтита? А сега тук ще видите колко ще изгорят. Ей, е, не, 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 не! Тихо, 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 тихо! Не, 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 не! Е, само стой, гледай! Е, то пич изгоря! То пич изгоря! Той е, ехе, ай сега да видиш, от третото място, айде, политай, от третото място на, кое стана, не го знам кое стана. О, фак, о, фак, не, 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 не. Така, 15 секунди, 15 секунди, 12. 12, спокойно, спокойно. Кондитото, кондитото. Айде, фел, още веднъж. Айде, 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 заминавайте. Заминавайте, айде и двамата. Out of time. Леле, маре, герите, за колко малко не ми стига да съм пред тях. Така. А, тук сега някой ще изгори. Тук някой ще изгори. Дано не съм аз обаче. Опа, добре, Брайт. Пичове, давайте, давайте, давай, подскачай, подскачай, подскачай. Не! Това другия, това другия, това е... Да, 5-6, това е саванът къде... Ей, не, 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 той няма шанс. Ей, тро, о, фак, той няма шанс. Едно, изтече времето! 195, айде, де, защо съм толкова назад? Фак! Ок, тук лекичко трябваше да се пусна. Мале, извадих е баси късмета. Е, фак! Добре, аз какво да направя, че ме засили като бастун? Е, тук е фейл. Моля да отскоча още веднъж, не. Спри се, спри се. А, така. Мале, 8, нямам време, нямам време, нямам време, нямам време, нямам време, нямам време. 5, 4, 3, спри, спри! Yes, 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 yes! Не съм последен! Накрая закачих, не съм последен!
Мале, това беше най-яката игра ever. Единствено той, дето е на първо място, няма нито едно пеналти и е направил всичко от първия, втория или третия път. Не знам, ама тая игра направо ме разцепи. Пичове, това ще бъде за днешния епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако така му да го харесате, да оставите при коментар и да се молите за моя канал, за ръмсите всеки ден. Освен това, не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите до описанието и ви рече гледахте. Бай-бай!